изгаря лъжата. Свободата е рана, платена е цената. Свободата е знаме, развято сърцата. Има свобода. Здравейте, уважаеми слушатели на аудиосериите Небесен национализъм. Днес ще говорим за делата, които и след смъртта говорят. Независимо колко бързо или бавно тече времето според субективните хорски възприятия, всеки рано или късно се изправя пред лицето на смъртта. И ако човек има как да погледне към миналото си, той неминуемо ще види една немалка част от пропуснатите възможности, резултатите от грешните решения, компромисите, използваните шансове, добрите избори, устояването в житейските бури и така нататък. В края на дните сякаш става най-ясно дали един живот е прекаран в безсмислие или напротив, изживян е така, че да има способността да говори дори и след смъртта. За да може делата ни да говорят и след края на дните ни, тук на земята, ние трябва да изберем да живеем по определен начин. Ако живеем за себе си, то със сигурност се обричаме на забрава. Но ако живеем, покорявайки се на Божия Син Исус Христос, което означава с делата си да прославяме Бога и да служим на другите, нашите дела ще говорят и след смъртта ни. И това не са мили думи на утеха, които адекватно биха звучали на нечие погребение. Не. Това е послание, което идва от Божието Слово. Ако следваме живота на героите на вярата от книгата Евреи 11 глава, ще видим, че всеки човек от споменатите в текста е свидетел за вярата в Бога и това е причината делата му да говорят дълго след неговата смърт. Това се отнася и за много други християнски герои, които през цялата история са избрали да не търсят своето земно благополучие, а да издигат името на Христос, независимо от цената, която е трябвало да заплатят. В книгата Евреи 11 глава виждаме примера на старозаветни герои на вярата, които са изправени пред две коренно противоположни проявления на победата. Едната победа преминава през радикално страдание, мъченичество и в крайна сметка стига до славата на Бога във вечността. За други герои на вярата, видимата проява на победата става реалност още тук на земята, защото Бог по чуден начин ги избавя от ръцете на врага, независимо от тежките обстоятелства, пред които са били изправени, за да бъде изпитана и доказана истинността на тяхната вяра. Важното в случая е, че и за двата вида герои победата е факт. Такава твърдост ражда героите на вярата във времена, когато изборът ни за Господа не влиза в някаква относителна категория, а е съвсем реално придържане към истината. Когато управляващите самозабравят и изискват повсеместно поклонение на фалшив Бог, както в случай описано в 3 глава на книгата Даниил, е необходимо да знаем, че да стоим изправени е правилната позиция. В този пасаж от Даниил 3 глава Седрах, Мисах и Авденаго знаеха това много добре и бяха готови да платят сурова цена, за да са угодни на Бога. Когато управниците и лидерите се разбунтуват срещу истината, идва време, в което се раждат герои, които побеждават страха. Това обаче е и време на предателите, не бива да го забравяме. Да, там където има нужда от герои се навъртат и предатели. Тази истина също трябва да знаем и да разсъждаваме върху нея. Но да се върнем към делата, които и след смъртта говорят. В необичайно усилното време се раждат и необичайни герои. Има една личност, която рядко попада в фокуса на нашето внимание, защото не е лесно разпознаваем герой, войн, цар или пророк, а само една отхвърлена от обществото блудница. По-внимателен поглед обаче ще ни разкрие, че независимо от незавидния обществен статус, тя е някой, от когото можем да научим един основен, жизненно важен урок, а именно да свържем вярата си с адекватни дела, които в крайна сметка са свидетелство за нашето оправдание. Не става въпрос за която и да е блудница. Блудството е морално осъдима категория от Божието Слово. Става дума за блудницата Раав. За нея четем и в Стария и в Новия Завет, като името й е споменато не къде да е, а именно в книгата Евреи 11 глава. Тоест в този отрязък от писанието, в който се посочват хората, чиято вяра е пример за подражание. Колкото повече вникваме в личността и мотивите, движещи Раав, толкова повече разбираме, че Бог не може да бъде поставен в рамка. Той често избира презрените и незначителни хора, за да изяви своето величие.
поставени в ситуации, срещани с хора и ни изправя пред трудни избори, за да осъзнаем, че не нашите тесни религиозни кутийки, а неговата истина е източникът на свобода за нас. Ако сравним блудницата с религиозните фарисеи, живели по времето на Исус, ще видим един интересен факт. Блудницата Рав в крайна сметка изпреварва религиозните фарисеи в постигането на основната цел в човешкия живот – спасението на душата. Нейната вяра се свързва с правилните дела и така тя намира оправдание пред Бога, докато религиозните водачи, вкопали се в собствената си себеправедност, не разпознават Исус, източника на праведността. А той бе тогава пред очите им. Блудницата бе оправдана не защото бе блудница. Божият морал е чистота и святост. Блудницата бе оправдана не защото бе жена и поради това по-превъзходна, както ни внушават феминистките доктрини. Божият ред е непроменим. Блудницата бе оправдана, защото повярва в Бога и извърши дела, с които доказа, че вярата й е жива, а делата й и след смъртта говорят. Говорят до днес. Достигналите до наши дни достоверни исторически сведения за съдбата на апостолите на Христос разкриват примера им на себеотрицание и отдаденост до смърт на каузата на царството. От 12-те апостоли само апостол Йоан не умира с мъченическа смърт, но и той преминава от този свят като някой, който страда заради свидетелството за Христос. Йоан е заточник на остров Патмос. Важно е да знаем, че не е необходимо да търсим само в далечни и непознати страни примери за герои на вярата. Достатъчно е само да изтупаме праха на забравата от историята, за да видим, че кръвта на християнските мъченици е напоявала още от първите векове почвата на нашите, българските земи. Сведенията за стотици мъченици дали живота си край Варна, София, Пловдив, Силистра, Видин и на други места, дълго време са стояли в сянката на забвението, но свидетелството за живота на тези герои на вярата не може да бъде заглушено завинаги, защото кръвта пролята за Христос има способността да говори. Кръвта на мъчениците свидетелства за Божия Син и никой не може да я заглуши. Добрата новина е, че ние можем да бъдем участници в великото дело на благовестието, което ще допринесе за това делата ни да говорят и след нашата смърт. Този факт не е повод за гордост, а напротив, да живеем за Христос е повод за смирение и стрезняване от заблудите на фалшивите идеологии, които днес повече от всякога тровят света. Е огън, изгаря лъжата, свободата е рана, платена е цената. Свободата е знаме, развято в сърцата има свобода.